Здравейте, приятели! Добре дошли в днешния влог. Да видите коледен подарък, какъв е той. Имам много мотивационни думи, които искам да ви кажа и ще се радвам да чуете. И още доста неща ще видите. Надявам се да ви е интересно. Оставям ви да гледате. Хелоу, хелоу на бързо от обработващата Мони. Пропуснала съм да ви кажа, че в този влог гости ще опаковаме подаръците на Анди заедно, ще ходим до мола, ще купим нейму подарък и още много неща, така че... Опакована съм така, защото е много... Зима вече навън. Но, ето го Емчо. Отиваме заедно към Ситител. Чакай, че ме отворя на чантата. Така, отиваме заедно към Ситител, за да купим подарък коледен на Емо. Тъй като той наскоро преди силно... Абе, има месец почти, нали? Не. Беше споменал, че иска нов телефон. Аз реших да го зарадвам за Коледа с нов телефон. И така тайно, ама не много тайно, то той си се усети, го разпитвахме какъв телефон иска, неговите съученици какъв искат, каква марка и така нататък. И стигнахме до Samsung и отиваме, видяли сме в интернет къде ги има и най-близките места. Наблизо има Технополис до нас, абе не баш до нас, ама си е наблизо и мислехме до там първо да отидем. Обаче, след това решихме да отидем до Ситител, което е по-далече, но ще трябва да пътуваме с метрото. Но ще отидем до там, защото там директно... Чакай сега. Айде. Директно си слагат протектора, всичко. Има си избор на кълъвки, пък в Технополис не знаем дали слагат протектори и така. И е затова директно там ще отидем да му купим и протектор, и кълъвка, и всичко да му е готово, да му сложат картата и да е готов за ползване. Приятели, с Анди сме поръчали биохрана от Alpha Garlic и сега ще ви покажа какво сме поръчали. Точно така, Анди. Ето го, Анди. Опа! Имаме биокашкавал и биосирене, които са опаковани изключително красиво в такава хартия, която със сигурност е рециклирана. Все пак всичко е било много хубаво. Пресни яйца. Не, чакай да ги отворя да ги видите. Тиква! Био тиква. С нея ще направим нещо вкусно на Анди. Едно голямо пиле, което също е било прясно и нямам търпение, ще ви покажа какво ще приготвя с тези съставки. Сигурна съм, че те бъдат много вкусни. Приятели, дойдохме до Технополис да вземем новия телевизор и също така взехме моя нов подарък. Ще ви покажа по-късно какъв е. И сега отиваме да избираме. Всички сме се събрали. Тате, мама, Емо и Андичката. Само Денис липсвам, но той ще дойде по-късно. Той ще дойде да го вземе. Да. И така, това исках да ви кажа. Сега ще ви покажа, накрая ще ви покажа на кой телевизор ще се спрем. Приятели, вижте какви хубави картини. Има много телевизори, само че 8000 лева за телевизор не ми се струва много рационално решение в момента. Този е по-добре според мен и семейството. Тук гледат някой друг. Който е най-по-голям ли или не? Така ми струва ли? Който? Тата иска да бъде по-голям телевизор. Разглеждам тук нещата, докато те гледат дали телевизора е окей, дали не. Вече го избрахме и харесах на мама мултикукър да я взема на Тефал ли беше, на някаква марка. И струва 400 лева, аз мислех, че са доста по-скъпи. И ми се ще скоро да изема такъв мултикукър, тъй като тя вече е почнала доста да готви вкъщи. Ето го мултикукъра, ако някой го има, ще се радвам да напише мнението си за него. Но да, не знам, не видях друг. И този изглежда окей. Анди, много помагаш, миличък. Я виж горе кой има. Виж вътре кой има, виж. Знаеш как ще поверва? Нема и да разбереш. Приятели, докато тата и Емо оправят телевизора,
Анди помага много така усърдно, борейки се с кутията. Вече имаме телевизор, приятели. Ай, гардероба ми е отворен, но това няма никакво значение, защото сега сме се събрали тук. Събрали. А, сама съм си се събрала с моя ринг. Събрали сме се, за да ви покажа какъв е подаръка ми от мен за мен тази година. Много, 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 много се радвам. А именно, това е iPhone 14 Pro Max с 512 гигабайта. Сега ще видите в какъв цвят. Та-да! В Deep Purple цвета, който е нещо между сиво, черно и лилаво. Изключително интересен и красив цвят. Така, няма да крия, че аз вече отворих кутията. Отворих я още, когато веднага я взех, за да видя какъв е цвета, тъй като аз не го бях виждала. И разбира се, съм си включила телефона. Не съм го оправила, просто съм го включила да го вида. Забравих да си взема между другото кълъвка и протектор и затова няма да го ползвам сега навънка, защото ме е страх да не го счупа. Но утре, след изпита, утре ми е последния изпит, директно мисля да се хвана и да отида да взема протектор и кълъвка. Ако не пък, с мама ще отидем вечерта примерно или стате до София Ринг да вземем. Както и да е. Това е моят подарък от мен за мен. Много се радвам, че си го взех. Аз доста го исках, тъй като главната причина, аз съм си доволна от телефона, с който съм в момента, именно iPhone 12. Единственото, от което не бях доволна, то това бяха гигабайтите. Аз исках да си взема телефон с повече гигабайти. И именно заради това си взех този, който е с 512 гигабайта. Щях да си взема с 1 терабайт направо, но за жалост той беше изчерпан буквално навсякъде. Просто исках да ви благодаря за цялата подкрепа. Може би в последно време във всяко видео ви благодаря, но това изобщо не е излишно според мен, защото аз оценявам нещата, че реално без тази аудитория, която имах, реално без видеята, които снимах, без социалните ми мрежи, най-вероятно, не искам да казвам, че нямаше да е възможно, но щеше да е може би малко по-трудно възможно и да успея да заразвам брат си, да успея да си взема тази скъпа вечна, да се занимавам и с повече неща, поддръжка на профил. Също така сега ме очаква още един профил, който започвам да поддържам. Радвам и много съм благодарна за всички възможности, които се откриват пред мен. Честно казано, изисква много време. Хората често мислят, че е много лесно и много така бързо се случват нещата да станеш популярен в социалните мрежи и да започнеш да изкарваш пари. Всъщност нещата не са точно така. Честно казано, изисква години. Истина да можеш да изкарваш пари, с които да можеш да живееш и да си позволяваш хубави неща. Не съм, че в деня, в който не знам дори коя дата е, аз по принцип имам способността да помня важни за мен дати, но съм толкова благодарна за това, че в деня, в който съм качила първото си видео, съм взела това решение. И толкова съм благодарна, че не съм се отказала. Благодаря ти, мамо. Мама е най-големия виновник, нали, не е виновник, хубавото на виновник, в добрия смисъл, за това, че не съм се отказала и тате също. Много благодаря за цялата подкрепа. Те ми дават много идеи, много мотивация да продължавам напред, да мисля нови неща и просто е страхотно. Искам да ви кажа, ако имате мечта, ако било то за каквото и да е, да започнете да снимате в социалните мрежи, да започнете да направите някакъв свой бизнес, да каквото и да е, направете го, приятели. Мисля, че когато човек прави наистина това, което му харесва, нещата се получават, защото той е добър в това, защото той иска да се подобрява, иска да става по-добър във всичко, което му харесва и така върви нагоре. Когато нещо не му харесва, малко му е през простото, колкото да минат часовете и да си вземе парите. Но когато наистина нещо харесваш, градиш все повече и повече нагоре, затова следвайте мечтите си, те не случайно са вашите мечти, правите в тях. И въпреки, че отнемат време,
ще се сбъднат. Ще се сбъднат с малки крачки нагоре, са казали хората. И така наистина стават нещата. Така че това беше, което исках да ви кажа в общи линии. Исках да го вържа с малко мотивационно послание, защото понякога е наистина много страшно да следваш мечтите си. Понякога дори се губиш и си казваш, Боже, това ли беше моята мечта? И тогава трябва да се върнете в началото и си припомните колко много сте искали. Защото аз имам случаи, в които си казвам, добре, а сега хората гледат тези видеа. Но те за какво ги гледат? Мен ли харесват? Това, което правя, ли харесват? Просто им е интересна историята ми ли? За какво го правя? За кого го правя? И всъщност тогава се сещам аз колко много съм искала. Още от както бях на 10 години, колко много съм искала да снимам видеа, колко много съм искала да бъда като тези момичета, които аз съм гледала. Някой мен да ме гледа, нали, за мен това е било недостижимо тогава. И си припомням всъщност искрата, с която аз тръгнах, и по този начин се поддържа тя, а не угасва, и правя видеята не само за аудиторията си, не само за това да има кой да ги гледа, аз ги правя за себе си, за да сбъдвам аз своята мечта. Силно се надявам с моите видеа наистина да успявам да мотивирам хората да следват мечтите си. Винаги печелите. Ама винаги печелите. Знаете ли, сега ще ви разкажа нещо коренно различно. Аз когато седна да говоря, тотално се оплитам в хиляди страни, но нещо, което искам наистина да ви разкажа, е, че когато трябваше да се местим, малко бяхме скептични. Всъщност аз се радвах, че ще се местим, но някакси, когато търсехме място, пък не го намирахме, пък се чудихме, защото на пазара няма много големи апартаменти, пък на нас ни трябва голям апартамент. И беше малко напрежение. И си казвахме, ох, сега покрай Коледа ще стане време, бла, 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 бла. И накрая, приятели, мама хареса един апартамент, който искаше и ние да го видим всички заедно, защото само тя го беше видяла, за да го наемем. И какво се оказа? Буквално веднага след нея са отишли едни хора и са дали 100 лева, за да го запазят. И мама беше толкова разстроена, защото каза, Моня, аз имах 100 лева, можех да го дам. Можех да ги дам, нали, за да отидем да го видите и да го вземем. И беше много разстроена. Тръгна да плаче, пък 2 дни и беше мъчно, пък и на нас и ни беше мъчно, нали, покрай нея и така. И накрая, приятели, знаете ли какво се оказа? Първия оглед, на който дойдоха заедно с тате, беше в този апартамент. И тате веднага го хареса, аз го харесах на видеочат, Емо го хареса и веднага го наеха. И искам да ви кажа, че тук се чувстваме много добре. Позитивна енергия, уютно ни е, чувстваме се щастливи и някак си от тук ни дойде една огромен тласък към хубавото. Някак си ни изпълни с нова енергия, зареди ни с живот. И това наистина, това наистина имахме нужда от това. То всичко е за добро. Трябва постоянно да си го повтаряме. Аз се опитвам, когато нещо ми е мъчно, тъжно, гадно, тягостно, да си казвам, Моника, всичко е за твое добро. Сега предстои нещо много хубаво. Сега ще се случи всичко, за което си мечтала. Нали, по този начин трябва да мислим, за да ни е по-леко в живота, да ни е по-щастливо. Просто трябва да бъдем по-щастливи, това е. Приятели, мина изпита. Днеска беше последния ми изпит за тази година. За тази година, която сега свършва, не за учебна година. Но мина много добре. Взела съм ги всичките, сигурна съм. Сега с каква оценка точно не съм сигурна това, нали, вече ще преценят учителите, но силно са взети. Написах днеска 3 страници. Това ми се доста яка тема. Сега отиваме да вземем кухнята на Андичката и днес ще имаме гости! Ту-ту! Баба, мама поръча пица от Доминос току-що да я доставят към 6 часа. Да, е ръчичко. Иди, стоп, гумъс. И така, между другото, ако се чуете, все още не снимам с новия телефон, защото сега ще си поръчам кълъвка от Mobil Fox и още дори не съм сложила сим картата, но съм ги синхронизирала.
Хайде да опаковаме подаръците на Анди. Имам 4 вида опаковъчна хартия. Всичките са много красиви. Тази е с пингвинчета, тази е много хубава сива, червена и такава бяла. Зеленчета. Всички са много хубави. А също така имам ето такива връзки. Мисля с тях да вържа подаръците. Не знам, ще видим. И сега да ви кажа, взела съм му на Анди 6 подаръка я до Коледа и много се вълнувам. Иска между другото беше края на моята изпитна сесия и чакаме сега февруари другата и сме готови. Много се радвам. Да, днес ще го отпразнуваме, ще имаме гости, аз мисля, че ви казах. Няма да е нищо, кой знае колко специално, както виждате, аз съм си по пижама. Въпреки, че той има доста време, докато дойдат. В момента е 3:30, имам и малко време за да опаковам подаръците всъщност, защото ни към 4 ще стане най-вероятно. И да ви споделя и относно книгата, става все по-интересно. С жената сме измислили един новият вариант, който мисля, че ще ви хареса. Може да коментирате дали бихте искали да прочетете книгата, която съм написала. Рейса за Ринкмола и пътуваме към Ринкмола, защото мама за известно време няма кола. Отидем до Ринкмола, защото трябва да видим стъклен протектор, да сложим на телефона, да разгледаме малко и така. И се качихме в рейсчето. Анди умря от страх и в момента се е гушнал много в баба си. Плака доста, но така е, той никога се... Той всъщност никога не се е качвал в рейс, в метро, само в кола и заради това му е странно. Баба, много я гушка и сега за много малко и сме там. Ау! Андичка! Си ми е по... После чувствам си да. И той може. Ние пристигнахме в мола точно за 8 минути. Доволна ли си? Да. Да, и аз. Доста удобно. Сега отиваме да търсим местата за кълъвки и ще ви снимам. Както се казва, телефона ще ви го покажа по-късно, защото тя е в раницата. Анди върлишето. И сега сме в H&M-а. Аха, да. Трябва да се качим. Имаме се да отбиваме някакво време, за да стане време за рейсчето ни. Не сте свикнали да ни гледате по рейсовете. Не, и не бързаме толкова. Да, и не бързаме. Анди сме му взели манджа. Има си храна. И ние си се мотаме, да отбиваме време, да се забавляваме, нали така, мамо? Царството на бижутата H&M. В H&M има много хубави неща и за деца, и за възрастни. Току-що снимах началото на видеото и снимах още едно видео, за което много се вълнувам. Днеска тази вечер ги обработвам и двете видеа, качвам едното, утре сигурно ще кача другото или други ден. Не знам, някаква такава мотивационна вълна ми е сега, може би заради телефона, заради това, че ми харесва как снимам, идват много идеи и се чувствам много така заредена за снимане, за всякакви нови предизвикателства. Започнах между другото едно предизвикателство към мен самата, аз си го отправих и аз сама го правя, а именно излизане от зоната на комфорт, като вие в Инстаграм избирате какви неща да правя за една седмица. Какво нещо да правя за една седмица, нещо, което по принцип не правя. И това ще бъде нещо като експеримент към мен самата и ще ви споделя цял YouTube видео с самия експеримент, с резултатите. Според мен ще се получи едно така интересно видео, което бих могла да обвържа с друга тема. Аз искам. Какво ви разказвам, приятели? Какво ви разказвам, ще разберете в видеото, когато бъде качен. Съм сигурна колко дълго се е получило, все още не съм започнала дори да го обработвам, но се надявам да е било едно така приятно, лежерно влогче, с което да си починете, да си пиете топъл шоколад и да се чувствате по-добре гледайки го.
това беше. Оставям ви. Чао, чао!